Шалом, шалом! От една красива балканска местност в хубавия почивен леко слънчев ден, 7 април 2024 година, да се насладим на Божията милост и благодат, защото всеки ден, всеки наш дъх е от милостта на Отец, на нашия Бог Баща. И блажени са тези, които са повярвали в Исус Христос. Блажени са, това го казва самият Господ Исус Христос, че са блаженни тези, които са повярвали в Неговата милост, в Неговата жертва, за да го приемат за Господ и да вършат Неговата воля и Неговата правда. Алелуя! Неговата воля и Неговата правда да вършат. Слава на Тебе, Господи! Алелуя, святи души! Благодарим Ти, Господи! Алелуя! Шалом, шалом, скъпи! Шалом, шалом! Алелуя! Хвали Господа, душе моя, ще хваля Господа, докато живея. Ще пея хваление на моя Бог, докато съществувам. Хвали Господа, душе моя, ще хваля Господа, докато живея. Ще пея хваление на моя Бог, докато съществувам. Алелуя! Хваля Теб, Господи! Алелуя! Хваля Те, Господи! Алелуя! Хваля Теб, Господи! Алелуя! Хваля Те, Господи! Алелуя! Хвалим Те, Господи Исусе Христе, Божи Син! Хвалим Те в този прекрасен слънчев ден, пролетен слънчев ден на Балкана. Алелуя! Шалом, шалом! Поздрави от Търновският Балкан.